Manchester at the Italian. Tinha gosto do porto, estou na casa de Bambolas, que só é para os dois anos. Se a testemunha nos atesa em lume, que te sofrestaram, se estesse bem. Que só é para os dois anos de Bambolas, da vossa dessa, se o puto é em tempo, do que o cabo em bolso, que tu escutinhava de atesa estradanha, заповедано е в името на Господ Исус Христос. Напускате телата, напускате душите им, напускате умовете им, напускате домовете им. И ви слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. И ви нямате дявол, нито част. Напускате отивате там, където Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не увреждате никаква друга душа. От името на Отца и Син и съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Да, едно толкова. Да, едно. Так. Не само това. Очи святи прави благодарим Ти, че Твоя дом и се моли в името на Господ Исус Христос, да ръководиш нашите дължини, да ни разкриваш Духа Си, да действа със Света на Святи Си. Здрави ми се моли, че има много люди обредени от тази дни, както Те. И образваме в името на Господ Исус Христос. Който използваш този коронавирус вирус. Връзваме Ти и Те заповедаме в името на Господ Исус. Напусни нашата страна. Амин. Напусни целия свят. Отиждате на Господ Исус. Целия свят принадлежи на Него. Ти нямаш дял. Ти се вмъкваш с измама вън, брати рука. Напусни страната ни. Напусни този свят. Ни го оставяме в ръцете на Господ Исус Христос. И Ти се моли, Боже, Боги, действа със силата на Духа Си. Благослови тази звъница, която ни заедно с престъпването ни се молим за нея. Но Ти се моли, Боже, Боги, че силата на Святия Дух да установи всичко онова в името му. Души, рукави, това тяло Христос го изкупил за храм на Святия Дух. И Ти нямаш дял, нито учат. Напускай телото Ти, напускай нене дом, напускай нене дом. И го остане под кръвта на Господ Исус. Господ Исусе, ние сме застанали пред Теб. В името на Твоята безгрешна любов, с която си ни възлюбил. И Ти се молим, благослови всеки един от нас. Ние сме такива, каквито сме. Идваме с вяра. И си умрал на Голгофския кръст за нас. И си полял кръвта си заради нашите грехове. И си понесъл всичко това, което ни трябваше да носи. И си го взял върху себе си, защото не обичаш. И сега ти се молим със силата на Светия Дух да въздействаш в нашите тела. В нашите умове, в нашите духове, в нашите души. Амин. И да изчисти всичко това, което пречи, което е пречка за изява на Твоята благо, за Твоята благо. Сега Ти се молим, Отче Боги, и че си припомним за смъртта на Твоя възлюбен Син, за това, което Той е претърпял. И Ти се молим тази кръв, която бе пролята за всеки един от нас. Да бъде излееш върху нас, да измиеш сърцата ни, да възновиш умовете, да ни направиш такива, каквито Ти желаеш. Но Ти се молим с силата на Духа Си, този пламен огън, да изгориш всичко в нас, което е пречка с изявата на Твоята баба, на Твоята баба.
да изгориш всичко, онова, което да не чиста, да възновиш сърцата ми, да благоволиш в душите ми и твоята благодат да изпълня всеки един от нас. Материнствата да бъдат очистени чрез кръвта на твоя възлюбен син и нашите тела да бъдат осветени и изцелени чрез храните на твоята възлюбен син. Господи Исус, и това молим преди твоята любов, преди твоята милост, защото ти си ми възлюбил. Благодарим ти, слава да ми. Амин. И така. Посланието на апостол Павел към Римните, 5 глава, 8 стих. Бог препоръчва своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, той изпрати сина си, умря за нас. Четох във връзка с този стих един случай. Доктор Маки, той тръгва да следва медицина и майка му го изпраща. Но му дава една библия да си чете, където е била много хубаво подвързана и написала в първата страница на библията този стих. Римени, 5 глава, 8 стих. Бог препоръчва в своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. И доктор Мах е изнамил да следва и се свързва с колеги там. И една вечер, разбира се, те се събират да си пият малко, да се повеселят. Добре, ма парите свършили. Няма. И той отива, залага своята библия, получава пари и продължава тържеството. И така завършва медицина, става лекар и един ден в болницата, в която е той, довеждат един болен, който претърпява катастрофа и двата му крака са премазани с тежка кола. И той го прережда, той в безсъзнание, още припрежда, идва в съзнание и се обръща към лекаря, който е: докторе, какво е положението? И лекарите, разбира се, ще направим всичко възможно, за да може да продължи живота. А той му отвръща: докторе, кажи истината, аз съм готов. Колко време остава да живее? И докторът му казва: може би 2-3 часа живот. Имаш ли някакви желания? И той отговорил: да. Какво? Живеех еди къде си, да отидат да искат от казайката да ме даде книгата. И докторът, който е доктор Маки, казва: каква книга? За хазайката знае. И докторът е изпратил санитар там да донесе книгата. Обаче се зарисал с другите люди. Времето минало, човекът си починал. И той над вечер вече: какво стана ме къса слоне? Донесоха ли му книгата? И едната сестра му казва: да, донесоха. А къде е при него? И той от доктор Маки отива в чершафа, вижда книгата. И като отворе първата страница, доктор: Бог препоръчва в нашата, към нас твоята любов, че преди още грешници, то умря за нас. Същата библия, която той заложил. Аз съм готов, докторе. Това въздейства върху този. Значи човекът е готов.
аз готов ли съм? И така, Бог препоръчва своята любов към нас в това, че когато бяхме още грешници, Христос умря за нас. Какво ви мотивира да идвате в църква? Какво ви движи? Това е от същността. Какво мотивира Бог да ме спаси, мен да те спаси? Какво те мотивира? Любовта. Любовта. Към човека любовта. Тя го мотивира. Защото той му обича. Той обича те. Не иска да умрем. Иска да бъдем заедно с него. През цялата вец. Ама аз съм грешник. Какво да правя? Ами трябва да ме очисти от грехът. Защото ме обича. И затова посланието към Ефесяните, 4 глава, още в началото, 2, 3 стих казва: Бог богат на милост, поради голямата любов, с която ни по благодат ни спаси. Нищо не сме направили. Нещо, аз се чудя, защо Бог не обича мен, аз такъв грешник. Обичам, е това. Не знам, ами ме обича. Отде знам? Пожертва сина си. Заради мен. Това е Божията любов. Жертва себе си. Жертва сина си. Защо? Защото ме обича. Иска да бъдам заедно с него в предсалата вечност. И понеже съм грешник, той трябва да понесе моето наказание. Затова апостол посланието към Римните, 6 глава, 23 стих, какво казва? Заплатата на греха е смърт. Това е заплатата. Ама аз съм грешник. И кой да заплати за мене? Христос плаща за мен. Той плаща заплатата. Защо? Заплатата на греха е смърт. Апостолът път, а Божия дар, живот вечен, Христа Исус. Това па Бог ми дава. Христос понесе заплатата, аз получавам Божия дар, вечен живот. Това се празнуваме сега. Ние сме събрали да си спомним онова, което Христос направи за мен и за теб. Проля кръвта. Има една много хубава книга, ако може да се намерите, може да изчерпа, тя издане на Омофор. Оли изтробал случаят с Исус. Той прави 12-13 бивши журналист, който повярвал и прави интервю с специалисти, ама лекари, професори, които са специалисти. И там прави една интервю с съдебен лекар, който е правил милион, стотици разрези на човешко тяло. И той го пита, какво претърпява човекът, като бъде разпнат. И там дава, че при разпятието има такива страдания, че дори римляните са направили нови антума са въвели от кръста. Страдание от кръста. Това е името на това страдание. И то е какво е? Еми, тук се забива гвозде. А тук преминава нерв. И знаете ли какво е кръста? Това да вземеш едни клещи и да съвъртиш нерва, това претърпява този, който бива разпнат на кръста. Ние четем тук и пеем вечни страдания, ама нямаме представа какво значи. Да запалиш нерва с клещи и да го завъртиш. И това е Христос на кръста. Това е за мен, да. Това е Божията любов.
Mislim, prvi godinu ustože pa gospodinu i sve tam, zašto to jedin od tezi, koji tu se osmivat, prismivat na Hristos okolo Hrsta, vika slije se od Hrsta, нали си Божий син? И един от тези, които вика, ама той не може да слез. Викам, не е верно. Той може, ама не иска. Защо понася моето наказание. Защото ме обича. Той може, и не иска, но не иска. Защото ме обича. Защо ви казвам това? Защо какво казва Христос? 12 милиона ангели. Имате ли си представа? 12 милиона, ама те са били там, на Голгота. И са чакали един знак. Там Архангел Гавриил, Михаил, са си извадени меч, само една дума и целият свят изчезва. Това е всемогъщият. Ама той не обича. Това пръснуваме, това ще си спомни. Христос умоля за мен, за теб на Голгота. Претърпя всичко. Защо? Защото ме обича. Е това. И цени всичко това, което вършим от любов. Не от друго. Не се старате да направите нещо, че Бог да ви одобри. Няма да стане. Всичко това, което ние имаме, то е грешно. Грешно. А грехът е отвратен. Вълни в Божията присъствие. И ти искаш да помалиш нещо, колко да се смилиш. Той се смилил. Той е дал своя твой любен син. И така, когато взием от хлябът, това е неговата плът. Когато пием от чашата, това е неговата кръв. И той казва какво? Който еде плът там и пие кръв там, има. Има. Какво? Живот. Има. Защо? Защото той ни освещава със своята плът. Той ни очиства от греховете със своята кръв. И вече няма нищо в нас, което е грешно. Всичко е изчистено. Бог е понесъл всичко. Платил е за мен и за теб. И това Христос иска да помни, заръчва на своите ученици, това правете за моя Господа. Помните, спомните си, че си изкупени, спомните, че аз съм пролял кръвта си за вас, спомните, че съм бил разпнат на този кръст. И разпението е върху действителен кръст, ако си задем ръката. Някой списък може да ни закачи. А представете ли си гърбът понесъл повече от 40 бича отбиден от мъж, от войниците. Някои историци описват, че при тези нанесени на ударите бичовете са били от изплетени волски жили и ремлаци и са завършвали за соловни парчета или топки или щупени кости и всеки един удар се е впивал, разкъсвал телото на Господ Исус Христос. А не го казва, че от тези удари са изпадали парчета плът и почват да се виждат косите, а някои и от артериите, от ето тече кръв. Това е кръстът. И Бог бе разпнат на него, за мен, за теб. Богат на милост, поради голямата си любов. И затова, като застанем се с дух на покаяние, с дух на признателност, че въпреки нашите грехове, той умря за нас. Проля кръвта си на Голготският кръст, за да ни изчисти. Защото той не обича.
да бъдем присрата вечно с него. Това ни даде много богатна милост поради голямата любов. Господи Исусе, благодарим Ти за всичко, Ти се молим сега, чрез Твоя свят дух, да изчистиш сърцата ни, да очистиш всичко това, което пречи в нашия живот, да ни измиеш в тази кръв, пролята на Голгофския кръст, и като вземем от Твоето тяло, това, което е вредено в нас, да бъде възстановено, защото ни вярвай, че Ти понеси всички наши болести и наши немощи. Ти казваш Словото, в Неговите рани ние се изцелихме. И това Ти се молим сега, че Святи Дух действа в умовете и сърцата ни. Измени в тази кръв на Твоето бащино сърце. Изчери телата ни, възстанови всичко. И сега Ти се молим всеки един от нас, като вземем от Твоето тяло, като пием от Твоята кръв, всичко това, което е увредено, да бъде възстановено според Твоята благодат и Твоята кръв. Ти изчисти всеки един грех, защото Ти казваш Словото си. Кръвта на Сина Му, Исуса Христа, ни очиства от всеки грех. Благодарим Ти за всичко. Слава на Ми. Амин. И което е дехан, Исус за това благодари, разчупи, речи, вземи ящи, това е моето тяло, което за вас се дава. Нека да благодарим за хляба. Отче, святи и прави, и ти благодарим за това, което си. И както Неговото тяло е възвисено на Голгофския кръст, така и ние възвисяваме този хляб. Ти се молим, Отче благи, благослови освети хляба, благослови освети людите, които ще вземат от него. То не се набъде за нашето възхрещение и за нашето изцеление, защото ти казваш в Неговите рани. И се изцелихме. Благодарим Ти, слава Ти. Благослови освети людите. Благослови освети людите, които ще вземат. Амин. Амин. През нощта, когато Христос бе предаден за хляб, благослови, разчупи, рече, вземете и ясте. Това е моето тяло, което за вас се дава. Тялото на Господ Исус Христос, което на нас днес ясте с благодарност. Небесата разказа славата Божия и просторът възвещава тялото на целия. Ден на ден казва знание, нощ на нощ и желаза. Без думи, без да се чуе гласът им, тяхната въз излъза, до краща на земя. Тяхто е поставил шатър за слънце, което излизаше като маточенето в стаец, се радва като юнак да пише в поприщата. Той обикаля от един край до другия му край. От топлината му нищо не се укрива. Законът Господа не съвършен възвръща душата. Изявлението Господне е вярно, дава мъдрост на прости. Повелението Господне са прав, веселят сърцето. Заповедта Господне е светла, освещава очите. Съдбите Господни са истини и без изключени справедливи. Душата ми още се отучава в тях. В опазването има голяма награда. Кой съзнава своите престъпления, избавени от тайните прегрешения и още от гордост предпази словата, да не ме завладее. И тогава ще бъда непорочен. Размишленията на сърцето ми нека бъдат угодни пред Тебе, Господи Ханарова и Избавителя Ма. А след вечерята Исус взе чашата. Това е моята кръв на новия завет, която се полива за прощаване грехове на мнозина. Нека да благодарим за чашата. Очи святи, прави му и благодарим
за тази кръв, която от това възобен син на Голгофски кръж. И се молим, Отче Боже, благослови освети чаша. Благослови освети людите, които ще пият от него. Та да ни очистиш от кръв. Ти казваш Словото си. Кръвта на Сина Исус Христос ни очиства от всеки грех. Благослови освети чашата. Благослови освети людите, които ще пият от него. Амин. И сега искам да не се смущавате. Ще пием от една чаша. Това е постребена чаша. Тежките метали имат олигодинамични свойства. Какво значи? Унищожават всички микроби. Така че това е чисто. Не може да има вътре микроби в него. А кръвта ги изгаря? Да. Слава Тебе, Боже, слава Тебе. Кръвта на Господ Исус Христос, което за нас бе ясно. Пийте с благодарност сърцата. Ева, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Ти си поставил славата си на това цел. Всичко си починил под назете. Всичките животни и овси полета. Всичките въздушни птици и морските риби. И всичко, което минава по морските пътища. Ти си поставил човекът на всичко това. Поставя се го на делата на ръцете си. Всичко си починил под земя. Йова, Господи наш, колко е превъзходно Твоето име по цялата земя. Кой е поверил известието и на кого се открила мисъта Господня, защото изгласна като отрасло. Като корен от суха земя, нямаше бъбообразие да го желаем, нито красота да го гледам. Той бе презрян и от човеците. Човек навикал на скръп. И като човек, от когото хората отвръщат лице, презрян бе и за нищо го не изчетохме. Но той бе наранен. Проди нашите престъпления, бит биде проди нашите беззакония и на него даде наказанията за нашия мир. Всички ни се отбегнали от пътя си, като си от пътя си, а Господ възложи на него беззаконието на Синца. Съблететен съд биде грабнат, на кой от неговия род разсъждаваше, че биде отсечен от земята на живите и обредиха му голову при злодейци, а при смъртта, защо не беше извършил неправда, нито имаше измама в уста. Праведният раб ще бъдува, ще му дам дял между силите, защото изля душата си на смърт и при законици биде прежизнен. Който живее под покрива на Всевишния, ще обитава под замката на Всемогъщия. Ще казвам за Господа, прибежище му е, скала му е, Бог ни, мой на когото уповавам. Наистина, тук сте пазил всяка жлоба. Затова няма да се будиш, това ще научиш. Нито стрела, която ти ден ни погибил, което устрашава плавне. Отляво ти ще падат хиляди, от дясно десетки хиляди, но до теб няма да се прибиш. С очите си ще прибиш и ще гледаш възмерното на нечистивите. Ще стъпиш и хидна и лъв, ще настъпиш млад лъв и змия, но до теб няма се да ще заповяда на теб, на ангелите си, да те пазят всичките си пътища. На ръцете ти имат да не ги да удариш по камък ногата си. След това изпяха хим и излядоха на Йонси. Така, нека Амин.
Amen.